представиха официално новия треньор на Ботев Враца. Антони Здравков поема врачанския тим след подадената оставка от Сашо Ангелов. Това стана ясно на днешната пресконференция на Общинския футболен клуб. Сред новия треньорски състав на Ботев е още и Вайло Младенов. От ръководството на клуба заявиха, че целта е да се надгради постигнатото. И с селекцията, която предстои в зимната пауза, да надградим отбора, така че да се стабилизираме, да печелим колкото се може повече мачове. А защо не да се преборим и за максимално повече победи в Купата на България и да се зарадваме с едно доста по-достойно представяне тази година в Купата. Положението в тима на Ботев Враца е сложно, така определи ситуацията във врачанския отбор новия треньор Антони Здравков. Има някои неща, които трябва чисто футболно да се избистрят, да се премахнат определени неща от мисълта и мислите и главите на футболистите, за да може да се работи нормално и те да си вършат работа на терена по начина, по който ще искаме ние треньорите. Здравков припомни, че с Ивайло Младенов са били заедно в треньорския щаб на Ботев Враца преди около 6 години. Единственият помощник треньор, който напуска, е Стойчо Драмов. Той самия е изявил желание пред ръководството, че не желая да остане повече. Каза ми, че си го е решил много отдавна и че не е свързано с това кой ще бъде новия треньор. Просто е решил много отдавна, че Сашо Ангелов напусне, иска да си тръгне и той. Новият треньор бе категоричен, че това, което ще запази е... желанието и мотивацията на футболистите, когато излезнат на терена, да не се предават.